С Дани се връщаме назад във времето и пристигаме в 1930 година в Кентъки, където колонел Сандърс открива първото KFC. Тогава то се казва Сандърс Корти Кафе и единственото нещо в менюто е било пържено пиле с оригиналните 11 тайни съставки. Дени, аз нямам търпение отново да пътуваме, да пътуваме в историята на храните да. И на фастфуда, защото аз само чакам да стане време за някое твое 100 годишно видео. За да се не яде най-накрая! Ама всеки път кой кара? Аз карам. Всеки път той ме взима за шофьор и аз плащам бензин. А кой плаща храната? Иначе съм на нула. Аз си мисля, че печеля нещо от тия видео. Печелиш време с мен. Да, ма може ли все пак следващия път да ми платиш не. Бензина? Добре. Първото нещо, което ще направим е да отидем в един от първите KFC ресторанти в България, за да си поръчаме единственото нещо, което е имало в менюто през 1930 година. Знаеш какво е това? Бонфилета, такива ли стрипчета? Не. Бургер. Пилешко месо. Пържено пилешко месо. Kentucky Fried Chicken. Точно това е. Единственото нещо, нямало е картофи, нямало е глезоти. Нищо. Само пилешко месо. Само пилешко, даже не е в кутийка. Какво е? Просто е така. На ръка ти го дават. Да, просто е така ти го дават в чиника. Просто... Ние върни сме се пренесли 1930. Ето го. Има каубой от Дивия Запад. И то специално дошли тук. Което ми напомня, Данка. Да. Машината на времето, машината на времето. Трябва бързо, бързо трябва да ходим. Усещам как почваме да се завихряме. Бързо, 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 трябва газ, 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 отивай. Готов ли си да усетиш вкуса на 1930 година? Прекрачваме прага на първото KFC. Коя година влизаме? 1930. Нека да прекрачим. Така, поръчите тук. Единственото нещо, което е имало в менюто 1930 година е пиле и то... Парче пиле. Или парче пиле, или три. Продавали са се на три или на едно? Нищо! Обикновено пиле, пържено, това е. Да се чуеш как е прохопсала там. Така, значи единственото може да го вземем в единична или в тройна бройка, както е било класическия вариант. На ръка, може да ми го подадат на каста и да. Да, мога да убият кокошката пред тебе и да ти я дадат. Добре. Значи взимаме. Е, това ни е поръчката от 1930 година. Защото това е било менюто. Или единично парче пиле, или три парчета пилета. Няма друго. Това да, бе. Да. Ние взимаме и двете. Да. Много интересно. Имаме, угаждаме се. Добре, аз... Едно време е струвало под долар, сега е 12,80. Значи аз ще желая трите да са за мен. Я дръж да плътна. Айде, плащам. Искаш ли да кажеш здрасти на видеото? За мятко. Здрасти! Здравей, ти как се казваш? Таслар. Е, много ни е приятно да се запознаеме и ти благодарим, че ни гледаш. Супер си, дай път. Изглеждаш страхотно. За 1930 година топ ерге на всичките жени са го искали за мъж. Това е рождената дата на Дани. Така, току-що взех поръчката ни. Абе, Дени, знаеш ли, че аз парче пиле никога не съм ял в KFC. Ти пък се никога нищо не си ял. Не, не съм ял. Се, винаги, не си ни ял сандвич. Ям, винаги ям стрипсове или пикантни крилца, парче пиле никога. А това ми е любимата верига фастфуд KFC. И понеже видях, че си си взел сол да. Или пипер, искам да ти кажа, че това ти го отнемам. Защото... Колонела не ги е продавал с сол. Тога, той си е решил, тога, че това не си е рецепт. Не, той си е решил, че това е рецептата с тайните подправки и това е, няма нищо друго, само това е. Нямаш право да променяш. Не иска да му пипаме рецептата, му я променяме. Те, не, не, добре. Не, не може всеки смутно някак да му я сменя. Само аз. Само ти. Между другото, тук е много готино, защото сме попадали на точното място, че има е такава стена с точно снимки от първото KFC някога направено. Ето това е човека, който го измислил, ето тук виж. Това е колонел Сандърс, нали? Да, тук сам е кълцал и изкорубвал пилета. Сигурно не знам как и парушината да им маха, защото аз ако видя всичко това на живо, повече пиле няма да ям. Значи Денка, тази година ще те вода на колене на прасе, имам един приятел, дето ще колят прасе. Така че... Искаш да ме направиш вегетариан? Не, искам те направя народен човек. Искаме такава, е такава кола, ще е много готино, ако бяхме намерили. Обаче... С нея разнасял пилето ли? Еми, не съм сигурен, не съм бил тогава жив, но да речем, че тогава разнасял пилето така. Ето го, тук първото KFC, гледай как изглежда го. Като някаква палатка. И виж, тук е пържил и си е седял на столове. Мисля, че това е било много важна информация, която тук ще ви предоставих. Не бе, интересни са тия снимки, ама гледай какъв е баровец, значи. И ти да си направил
милиони и ти ще седиш на стола така. Ама какво прави? Другото, той като е станал лице на KFC в един момент е умрял. След това са взимали актьори, които да приличат на него, знаеш? Верно ли бе? Да. Тебе ли те взеха? Епа, нямам брадата и мустаците. Да. Но, сега Дани ще пробва за първ път пилетата, макар че мисля, че лъже. Това са глупости. Коя година сме само да напомня? И 300! 1930! 1930 и аз сега за първи път ще те опитам. Какво беше това? Пиле, брат, пиле. Пържено пиле. Кентъки фрайд чикен. Парче. Добре, и понеже не си глезло, почни с actual пилето. Е това. Давай. Ама не мога повярвам, че за първ път ще го едеш, няма как. Между другото изглежда много вкусно, хора. Та панировка. Едно, две, три. Харесва ли ти? Много. Това много добро е. Човек, до сега съм ял само бон филето, и кам ти, това много добро е. Не, аз вече ще ям само парче пиле. Амбарни кефа. Мене, добре, че са видеята на Дени да се науча какво да ям. Или като цяло да ти дадем храна, виж го какъв е слаб. Аз съм много щастлив в момента. Ама, нали сещаш, че аз трябва да пробвам? Дай! Трябва да се пробвам бутчето, което е другото нещо, което е било в менюто през 1930 година. Мисля, че вече не знам колко пъти го повтори. Е, така на фона на Колонел Сандърс те снимам. Мале, човек, той има вкусна пиле. Все едно съм убил кокошка от 1930 година. Но да нова не от 1930 година, защото вече е. Хора, я и вие пройте, пройте. На пилето му дам 10 от 10. Чакай аз само да си взема и това. Ай. Крудака! Следващата спирка е 1960 година, когато за първи път KFC вкарва в менюто си кофи с парчета пиле. Целта е била семействата да взимат по-големи количества храна и да се събират заедно на масата, да излизат на пикник и да разпространяват новината за KFC. Добре, вече сме в 1960 година и както знаеш, вече имаме цвят отново. Пак ли бяхме черно-бели? И разликата в 1960 година не е, че са вкарали сандвичите и всичко, което знаете за KFC, а че за първи път вкарват кофите с пиле. Тоя път обаче трябва да спазиме традицията и трябва да го вземем и да си го направим на пикник, защото това е било целта, да вземеш кофата и да отидеш с близките си приятели заедно на пикник. Много яко. Да, така че отиваме! Ние с кой ще ходим? Един с друг. Тръгвай, животно! О, ей, о! Малко! Бързо в тази София, бе! Ма какво в тази София? Е, това да срещу! Защо има коли от всякъде, бе? Дей, защото си в града, бе. А, бе. И то 1960-та, маля колко коли има 1960-та. Маля, бе. Значи, много е интересно как едно време хората, абе, някакси са искали да бъдат по-социални. Виж, цялото нещо, заради което са вкарали кофата и за да могат семействата и всички да се събират и да излизат заедно. Брат, вкарали са кофата само и само за да се продават повече пиле. Той иска да продава, прави кешовица! Значи сега взимаме кофа и правим пикник. Тъй, това ли е вашата кофа? Не. Или тая? Кофата трябва да е само с парчета пиле. Влизаме. Коя година сме? 1960 година, приятели, както виждате. Не обръщате внимание на модерните устройства, на които се поръчва вече такъв е живот. На нас ни трябва кофа, в която има само пиле, без стрипсове и работи. Не може да има пикантно. Да, взимаме. Еми има, ето я. И мога да те зарадвам. Вече има и картофки. Добре. Така че... Аз забравих за картофките. Но са обикновени картофки. Не ме интересува, къде са средните. И разбира се, картофено пюре с специалната заливка. Много ярко, с грейви също. Да. Нека да платим в брой. Да платим в брой като едно време, защото едно време няма го карт. Да, едно време е това, където с крипто не плащаме. Плащам в брой. Браво на тебе. Едно време. Браво на тебе. Да, 1960 година. Браво на тебе. Тук. Имаш 6 долара аресто. 10 парчета пиле. Правилно. И съм ял и в Еония Subway и между другото трябва да направиш видео, в което да ядем 100 години Subway. Нека хората да харесат това видео и ако видеото събере 15 000 лайка, Дени и аз ще отидем да се върнем 100 години назад в Subway.
Айде, готови сме, имаме вече храната и отиваме на пикник. Сега трябва да ходим да седнем някъде на пикник и да се насладим заедно на пилето. Следващата ни мисия е да открием перфектната градинка, да ядем менюто от 1960 година. Ти го носиш на ръка, като едно време, като истински джентълмен от 60-та година. Да, миналото са го носили на ръка, сега го носим на крак, нали да е? Та шега я бива, сигурно 60-та година всички са я ползвали. Специално дойдохме в парка, за да опънеме тук сергията. Аз мисля, че това е нашето място, ето тук. Аз явно пикник покривката си я носа, така че сега ще ни го направя да ни е по-хубаво. Ева ти лайфхака, какво направи ти, бе? Това си свали ризата и стана на отдяло. Взимаме моята риза, която си цвят, и я опъваме за пикник. Жестоко. Така, сега дай да извада кофата. Ето. Thank you very much. И какво извади пликче от плика? Представяш си, брат, пликче от... Туикат някаква KFC матрешка. Ето. А, от плика извадихме то. И сега... Танка. Виж кой е. Имаме пюре. Абе, аз не се седих, че в парка има кучета и за кучета като надушат. KFC-то е наш пощаде. Кучкарник. Човек. Дали са ни два пъти картофки? Аз взех само едни. Да, бе. Един брой. Е, сигурно са ни таксували два пъти. Е, както аз цъках на машинката? Е, не знам. И? Майко. Два броя. Не знам какво няма, ама чакай, брат. Сядаш си. Опа! Е, така на тревата. Е, ама много си кичозен, бе. Отваряш ти кофата. И? Охо. Взимаш си едно парче пиле и си го ядеш. Ох, майко! 1960 година. Нямаме такова лъжица, но това няма да ни спре. Много ясно. Имаме пюрето. Аз бих си забил чопката. И това просто ще използваме пилето и ще топнем пилето в това. Е, кайче. Това ще жълто изглежда, адски вкусно изглежда това като идея. Топло ли е? Адски топло. Пюрето ли е? Обаче е брутално, човек. Трябва да го пробваш. Да, аз да пробвам, бе. Ела. Омай, бе. Чакай, стой. Как можа да изпусеш пюрето върху ризата ми? Аз какво ще носа, бе, маумник? Не съм го путал, ти го пута. Ти го пута. Как мога да путаш? Сега, ти ще го береш това. Защо? Защо правиш е така и ръхомахеш като малумен? Са, кой ще го пере това? Точно като едно време. Знаеш какво ти липсва? Едно гадже, да излезеш на среща и да си разделите KFC-то. Но ти покани две момичета, ама те те отрязаха. Да, аз се опитах да си намеря гадже, ама не ми се получи. Бутче, да. Във палка за барабани, дръмстик. И това сега трябва да е много вкусно, бе. Това трябва да е брутално. Ама това е толкова вкусно, бе. Мале, 20 от 10, брат. 20 от 10. Кво правиш, бе? Опа. Добре, че няма момичета наистина около нас 1960 година, защото ще си оставя ще така без гадже. Не, вярно, те ще кафе се впечатлят какъв съм хищник. Какъв си хищник? Чекай, ей, я не ми пипай картофи, да съм дошъл на пикник на слънце. Много са сурови, много са гадни, дай ми ги всичките. Има два пакета. Здравей! Давате ли му или? И ти ли искаш? Да? Ще почерпим малко KFC. О, виж какво! Браво, бе! Мале, какъв е сладких! Ма ти си много сладък, бе! Момиченце или момченце? Как се казва? Жаклин? Жаклин? Да, Джа? Джара Стафари! Джара Стафари, мале! Ааа, човек, това видео вече ми е официално. Чувай! Погледнете какво е сладко кученце. Охо, мъжица! Тя просто вика, а стига ми чупли, бе, човек, дай ми го цялото и да си хода. Айде да пътуваме във времето, продължаваме напред. Коя година, Дени? 1990-та. Телепортираме се 1990 година, когато KFC вече има драйв-тру. Ежедневието на хората става забързано и всеки търси най-лесния начин да се нахрани. Затова в менюто за първи път се включва сандвич с пиле, за да конкурира сандвичите на Макдоналдс. Интересът към лютата храна също е бил огромен и затова KFC предлага първите люти пилешки крилца и пилешки стрипсове.
Мале, от толкова пътуване във времето навънка чак беше се стъмни и отиваме 1990 година. За първи път има люта храна. Можеш да повярваш, за първ път има люти крилца, люти стрипсове за първи път. Пикантни крилца. Let's go! Сега леко трябва да влеземе в драйв-труто, за да си поръчаме като 1990 година менюто. Тук няма драйв-тру, бе, Дени. Как ще да няма? Гай, какво пише тук? Драйв-тру. Хора, аз не знаех, бе. И сега влизаш ето тук. Аз тук винаги съм идвал да плюскам на ресторанта. Ето, хора, влизаме в драйв-труто. Трябва да поръчаш горещи пилешки крилца, горещи стрипсове и бонбургер сандвич, обикновен. Това подминахме, съжалявам. Добър вечер! Чакайте, чакайте, че ви подминахме, аз се стреснах даже като казахте добър вечер. Добър вечер! Може да си поръчаме едни пикантни крилца, един пилешки бомбургер. И пикантни стрипсове. И пикантни стрипсове. Е, в минута имало и кола, искаш и кола да е? Искам кола. Значи две малки колички. Мърси. Мале, нямам търпение да си взема. Аз много обичам тия пикантни неща от тези, честно ви казвам. Взимаме менюто от 1990 година. Благодарим. Благодаря. Да ти помогна. Мърси. Окей, сега се катериме нагоре в планината, за да си изедеме драйв-тру храната на гледка. От 30 минути бичим в планината. Има клас. И търсиме тъпата гледка. И хора, пристигнахме току-що в планината на гледка, от тук се вижда цяла София и нямам търпение да излезем и да си хапнеме менюто като хората. Майко, това си заслужаваше толкова много, брат, да бием целия път до тук, за да си изядем KFC-то. Ама много ясно си заслужаваше, кой друг ще те заведе на такава хубава гледка? Аз те заведох в тебе, бе, аз карам. Аз ти казах, къде е? Нямам търпение. Няма, погледи. Не. Погледни ме. Не. Погледни ме. Не. Глей какво ли? Глей колко е красиво, човек, глей. Вади романт. Вади KFC-то, не? Ай, вади турбата с KFC-то, пъти, бе. Няма да ми даваш зор, до сега съм бичил тук 40 минути. Само няма ти да ми даваш зор. Видехме с капаната гледка вече 15-ти път. При да я показваш. Вътре има, глей. Месо, салатка. Е, много е романтиш. Много ми харесва. Много се радвам, че са въвели най-накрая сандвичи. Аз много се радвам, че дойдохме на гледката. Глей, човек, глей. То слединки, то емоция, то всичко наведнъж, 90-та година топа на сега. Опа, падна ми половината. Това беше зуб. На Дени бяха много романтични кадрите, може са малко по-селски, ама иначе е много вкусен сандвича. Продължаваме със следващото нещо, което са пикантните крилца. Между другото, не знам защо чак 90-та година има пикантни стрипсове и пикантни крилца. И какво направи, като си го набута в устата? Много хубав. Сега е... НЕ! Пилешкото ми нещо! Защо ми го пусна от ръката? Пикантното крилце на гледката. Ти хареса. Това е направо цяло връбче. Хора, това е синигерче. Да. Души ги. Вземи крилцето! Бързо бяга! Между другото, знаеш, че 90-та година всички страшни филми са били точно на такива гледки, като са ги убивали. Бързо! Скачай в колата! Скачай в машината! Вече се намираме в 2010 година, когато KFC вече експериментира не само с сандвичи, но и с всякакъв вид десерти, млечни шейкове, сладоледи и понички. Целта е ресторанта да може да предложи пълно меню, от салати до основни ястия и накрая десерт. Доволен ли си? Аз съм. Така ще ходим. Опа! Хайде. Влизай, да. Десерти. Хайде да си вземе донати. Кава бисквит, кой е така? Добре. Сега, поръчваме всичките десерти, всякакви донати, точно от както е било 2010-та. Не знам дали са същите донати от 2010-та. Маля, дано да не са от 2010-та. Добре. Аз се надявам да се супер. Охо, охо. Е,
Е, този прозорец изглежда все едно SpongeBob работи тук. Бързо, бързо към втория етаж! Какви са нагоре? Да изследваме нови територии. О, вау! Е, то тук е само за нас, не, аз знам къде да седнеш. Ето го детето. Намери си къде да си седне. На детското столче. Айде, ще те храним. Айде, дай ми дом. Повядай. Бугър! Мале, какви са сладки, човек! Дем, мале. О, what? Човек! Виж го колко е сладко! Мале, миришат уникално на малина. А, това ще е адски вкусно. Добре, давай тогава. Мега вкусно. Давай. Да. Майко, това е брутално. Много ми харесва. Много съм доволен, че най-накрая дойде 2010 година. Ето, приятели, вижте пълнежа. 10-10. Я да има в 2010-та дали имат модерни туалетни. Да, има. Брат, къща. Това е женската туалетна. Ако е, ти за мен ли ще не ме гледа? Готов ли си, госпожице? Айде, ходи да вадиш другите донати. Едно. Бам! Човек, този белия донат изглежда брутално. Аре, взимай го. Уау! Между другото, хора! Харесва е този. Класическия? Да. Лего кафе, захаросан и как блести, човек. Той е толкова сладък, че направо един чуш ще пукнем от сладост. Ма, много вкусен. А, какво става, бе? Мале, 2010-та са си знаели как да си живеят живота. Щеше да е много яко, ако можехме да направим 100 години Dunkin Donuts. За Dunkin Donuts минимум 30 000 лайка. Така че, хора, праскайте по един лайк. Ако съберем 30 000 лайка, ще ударим мисията и за Subway, и за Dunkin Donuts, така че два заека с един куршум. Ева ти якото, включете се в мисията още сега и праскайте лайка. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край! Кървави човек от доната с малина. Човек. Дени, как лако му яде, вижте го колко е доволен. Човек. Готов си да отворим това бурканче. Давай. Чизкейк. Изглежда брутално, човек. Сега ще му предложа на Денката един лайфхак и то е да използва бисквитката за лъжичка. Лайфхакът и не лайфхаква. Абе нищо, сега опитай се да загребеш колкото с бисквитата, толкова и с пръщче. Така че това май... Донатите ми харесват повече, ако трябва да се взема. Аз между другото чак толкова шоколад не обичам. Това е прекалено шоколадово, нека го затворим. Връщаме се обратно 2024 година, в която в действие желанието на хората да ядат по-здравословно. Към менюто са добавени редица салати, като най-известната е салатата коулсло, както и разбира се няколко вегетариански сандвичи. Телепортирахме се в 2020 година и сме си поръчали с доставка до вкъщи. Няма месо, братче, няма кола да си жужа. Освен ако не си вегетарианец, няма какво да ти дадем. Само мали, репа и зарзават. Така, затова, без да ви бавим повече, вадиме първото ни вегетарианско нещо и това е този веган рап. What? Човек, те са някакви хапки пак. Вау, питка с марула, колко вкусно! Не, според мен ще е много добро. Винаги не даваме шанс на вегетарианските неща, но накрая се оказва, че са... Бегай, бе! Чай, Уим, какво беше то да се запознаеме? Това има вкусна пина. Не е пина. Еми, можеш да го извадим да Уим какво е. Между другото, бой съм гръл само ака. Дойдохме в настоящето и това веднага да дойде да той. Еми, аз просто видях храна и пътувах през времето да взема. Я чай да направим лека дисекция на тоя рап, да видим какво има вътре. Защото аз съм много объркан. Как това имаше вкусна пиле, бе? Не знам, че това има вкусна пиле, бе. Тотално. Брат, какво е това, бе? Веганското месо, къде е направено от растения, има вкус на месо, абсурд. Ами ще си му пробваш? О, да. Ела. Ами това верно има вкус на пилешки хапки. Има вкус на пилешки хапки, човек, едно. Завиваме. Пробай. А ти усети ли, че това всъщност не е пилешко месо, а вегетариански сандвич? Не ме пуша, уникално. Много добро. Цопа, дойде тук и изяде вегетарианския бургер. Добре, че аз съм помислил за тази ситуация и съм поръчал и второто вегетарианско нещо. И отваряме и нашия бургер. Две, едно. Как ме взе, бе? Его. Ай, ти то там ще изядеш, бе? Аз съм. Както виждате, храна не се разхищава.
Вече всичко се изяжда. Айде! Поздрави от 2024-та. И 2024-та какво ще е без салата? Ето, в ръцете си държа преносима салата колсо. Грей. А, какво това бе? Смляно рис. Какъв смляно рис? Салата колсо е това, не си видял? Я да имам с 3, 2, 1. Със сабличо, кога дадеш, ще е много хубаво. Салата малко прилича на повърнато. Какво мислиш? Продължавам да мисля, че прилича и вече има вкус на повърнато. Ани, хъпни от сандвича и после на хапка от това. Аз тук съм в 90-та, бе. Пробай. Не, пробай. Айде, пробай го взема. Давай. 90-та. Давай. Не. Ориза куско, не. Ориза куско. Абонирайте за канала, ако искате да правим още 100 годишни видеа. Не забравяйте да ни последвате в Instagram на Дъбоско, Денислав Винчев на APG Here, както и да гледате нашето видео в Andy Studio канала. Обичаме ви и ще видим другата събота в Деша Сапак и продължаваме! В момента 10 поколения KFC са в остатъм на знаята.